Здравейте, YouTube! Аз съм TheWizard49, а това е... И ние продължаваме с нашата къща. Както виждате, ние сме започнали да я строим. И почти сме довършили. Да, ние я построихме, защото мислим, че няма да ни стигне времето за епизодите и за това малко така побързахме и съжаляваме за това. Между другото, за да гласувате за това, за нашия приятел дали може да влиза при нас да снима, моля коментирайте епизод 2 и този епизод 3 и ще видим дали ще на вашето желание дали той ще участва, тъй като той има много желание. Забрави, нали, да не знаеш и много късно разбра че ще снимаме клипове. Обаче тази факла не е една тук. И сега место... Обаче имаш ли кирка? Случайно тук не звъни. Я да не си малко точно. Аз имам 29. Нали имаш честа, бе? Да, аз ги взех. Мятам. Ето ти 9. Така, сега може ли една кирка? Направи си ли? Нямам материали. Ето ви. В честа има две клетки. Значи камък. Дай камък. Ай. Ти строй надолу, аз сега идвам. Обаче тия стълби... Ще ми оправя. Има ли... Там звъни. Къде са тези клечки обаче? Ето ги. Така, сега отиваме... Опа, да, отиваме до... Макар че мисля, че трябва да ги... Какво само ми звъни? Виж му са. Той не спирава само. Само че си... Това ще го преместа от тука. Аз събрам тук камък за... Ето, така. И така, драги зрители, започва голямото миньорство. Ами, извинявай, ма трябваше да си направя кирката. Тук се кача догори. Това... Трябваше да места и... там как му беше името, бе? Абе, там едно маловажно нещо. Да, строителната маса. Да, строителната. Какво? Кой това е? Браво на теб. Копай го. Още. Имам 8. Как ще се качим от тука, бе? Ето. Как ги намираш тия работи, бе? Ние сме надолу надолу. Ние сме на 16 ниво. И голд също има. Стига, бе. При теб ли? Дай си направим тогава златни кирки и работи. Ако има миса айрон, щяхме да направим такова. Сега след малко ярем, мога да намерим. Имаш ли лопата? Така, махни ги тия. Грешно. Какво? Ето има редстони и гол. Къде? Там долу.
Ще те перна с кирката аз. Редстоун. Ред... И голд има на стената. Отляво има голд. О, намерих айрон пик. Голд. Yes, бе. Колко голд. Взимам го. И при мен заваля. Обаче не в играта. Обаче... Не съм, бе. Вярно, бе. Забравих, сори. Намери ли поне айрон? Взе го. А, не съм. Махни се от мен, бе. Аз чум да оставя то лазурит и камъните. Колко айрон имаш? В честа има дърво, вземи го да запалиш печката. Ей, чест е да остава лазуритът. Както виждате, малко по малко, честът се пълни с разни неща. Ти отивай в мината, аз отивам другаде. Лошо. Имаш ли лопата? Лопата. Имаш ли лопата? Дай една лопата. Имаш ли лопата? Добре. И продължаваме да... Добре, мисля, че това е краят на този епизод. Както виждате, ние вече построихме нашата къща. Моля? Какво? Добре, така че ние мислим да приключваме, така че... Да. Да. Както виждате, ние вече направихме нашата къща и ще се видим в следващия епизод. Довиждане от мен!